Казвам се Лилия Еленкова и съм председател на Националния младежки форум. Повода днес да съм в Южния парк е много хубав и е 21 септември и Деня на мира и толерантността. Защо повода е хубав? Освен, че Национален младежки форум дълбоко вярва, че за да може да развиваме средата, ние непрекъснато трябва да сме отворени един към друг, а това може да стане само когато приемем нашите различия и че непрекъснато, за да може да отваряме потенциала на хората, с които работим и изобщо на средата, самата среда като такава, трябва да се опознаваме. Единственият начин това да стане е когато запазим хубавия диалог помежду си, когато чрез хубавия диалог непрекъснато навлизаме в дълбочината на интелектуалното, а оттам през интелектуалното ще направим света по-хубав. Това е причината Национален младежки форум да подкрепя кампанията Език без омраза, защото също дълбоко вярваме в Национален младежки форум, че разговора между младите хора, разговора между младежките организации трябва да бъде на база аргументи, на база тези и не трябва да бъде на база личностни характеристики. Така че хубав ден и непрекъснато да мислим за мир и толерантност.